Елате с мен да видим новите попълнения в Douglas, които имат за цел да ни разорят напълно. Започваме силно с един от последните парфюми на Ариана Гранде. Ариана, мила, опеченте, но какво за Бога е това? По-голямата част от нейните парфюми до сега не са ме разочаровали, но колкото и да не искам да го кажа, помирисвайки този парфюм имам чувството, че усещам аромат на разтопен ванилов сладолед върху кожена седалка през август месец. Ариана, моля те, върни се в студиото и направи някоя песен вместо това. Продължаваме към следващия парфюм, направен от певица, тъй като милионите от песните й не изстигат. Тук обаче изненадата беше приятна и като аромат и като трайност, тъй като очаквах нещо от сорта на детски парфюм Бонбон Малиция. Това, което най-много ми харесва в парфюма е, че въпреки сладостта си успява да бъде лек и ефирен, а не задушаващ, което е много редко постижение за гурме парфюми. Като цяло, доволна съм от госпожица Еспресо. Харесайте видеото, ако искате втора част.